Добро утро, здравей България! Вървим към темата на деня. Темата всъщност от последните дни е свързана с здравеопазването, с един нов скандал там. Той се разрази между шефа на здравната каса и министъра на здравеопазването. Имаше взаимни обвинения за лъжи, заплахи и интриги. Имаше и една поискана оставка. Министъра на здравеопазването поиска оставката на шефа на НЗОК, професор Камен Плочев. Коментираме тази тема с професор Генчо Начев, който вече е в студиото ни, но преди това да видим някои от изказванията, които разпалиха страстите. Управител на НЗОК не е подчинен на министъра. Това е национална каса, тя не е партийна, нито министерска. През главата на надзорния съвет, на министъра, на министерския съвет иска актуализация на бюджета, което това въобще не му е във функциите. Чрез посредник професор Плочев получава пряка заплаха от високопоставен политик в държавата, който казва следното. Предайте на професора да си подаде доброволно оставката и да се разделим с добро, защото в противен случай ние имаме и други мерки и ще включим цялата репресивна машина срещу него и няма да си намерим място в България като професор. Всички каси имат такива задължения. Ние сме провели разговори с основните каси, на които дължиме пари. И ние това, тези споразумения си ги изплащаме. Като се превърши, ги покая на среща да ги питам как става. Милиарди, милиарди левове сме осигурили за здравеопазването в България. И то години наред. И все някак си в един момент здравната каса излиза и викам и има дупка. Професор Генчо Начев, добро утро и добре дошли. Добро утро. Да ви кажа, като гражданин най-много ме притеснява този елемент с заплахите, ако се твърди, че някой може да бъде смачкан от репресивната машина на държавата и да не си намери място, било той като професор, а като пациент най-много ме притеснява, че се дължат едни 270 милиона на чужди клиники, на чужди болници и че макар и в Европейския съюз, ако ми се наложи, няма да искат и да ме погледнат и да ме лекуват, защото знаят, че съм от страна, която не си плаща на време за гражданите. От кое да започнем? Може би от гражданските ни права преди всичко и после здравните. Ми така както представяте нещата, малко като кореспонденция от Ада идват. Да. Аз мисля, че не е точно така. Да, но? По отношение на гражданските права, имате предвид като граждани на Европейския съюз, няма такава опасност да откажат лечение, защото, както каза и министъра, има споразумение с фондовите. Най-големите длъжни, в смисъл, задлъжняли сме най-много на Германия, Франция, Италия, по-малко на Австрия и Белгия, но спрямо техните бюджети също не е малко. Тези 207, ако не се лъжа, не 270. 270 общо натрупани към началото на 2017. Да, според... А за годината са предвидени 73, които от сега е ясно, че няма да стигнат. Тоест работим с прогноза за едни пари, които е ясно, че не стигат и се трупат задължения. Така, този проблем не е от вчера. Да, този проблем е много отдавна. Сега се експонира. Разразява се един, да го кажем, скандал. Аз, според мен, някакъв спор. Сега не бих искал да се ангажирам с мнение по това заплахи, защото малко клюкарски ми изглежда. Напротив, на кого вярвате? Ако някой бъде притискан с целия репресивен механизъм на държавата, това колкото и да звучи клюкарско, си поставя въпроса, ами ако аз съм на мястото на този професор, ами ако не е клюка, ами ако не мога място да си намеря, ами ако днес съм любим професор, а утре съм враг. Това е важен въпрос. И какъв човек ще дойде на мястото в здравната каса, бидейки вече запознат с методите? Значи това не е невъзможно. Пази Боже, както се казва, но казвам, че е клюка, защото е казано. Казал, рекал, къде в банята, да, нали, трябва документ. Да, така, за тази цел трябва документ. И мисля, че с дискутиране на този проблем няма да постигнем нищо. Ние по-скоро можем да кажем няколко думи за това, което се случва. Да се говори за актуализация на бюджет в февруари месец, това е... Всеки човек, който има малко управленски опит, знае, че такова нещо не е възможно. Как ще актуализираш бюджет в февруари месец? Тоест, че Камен Плочев не би трябвало да иска допълнителни 200 милиона изведнъж в февруари. Напротив, да, той трябва да постави въпроса. Трябва да постави въпроса, защото той трябва да има решение, но този въпрос трябва да бъде
решен чрез съгласуване между Министерството на здравеопазването, Министерството на финансите, даже първо Министерство на финансите, да, и касата. Всъщност защото... раздразнението идва от там, че е прескочен министъра. Аз не знам от какво идва раздразнението. Раздразнението идва, че ме прекъсвате в момента, ако трябва да съм точен. Да. Та, в член 23 от Закона за здравното осигуряване, алинея 1, точка 9, член 23 визира приходите как се правят на касата, там се казва така. Дава се възможност за целево финансиране от държавния бюджет. Целево финансиране от държавния бюджет по въпросите на европейските координации. Тоест, казано по-просто, точно по тези въпроси за лечение на български граждани в чужбина. Именно там, но за да стане целево финансиране, първо трябва министъра на финансите да каже какви са условията в момента в бюджета, има ли преизпълнение, какъв е резерва, могат ли да се отделят и така нататък. Тоест, без координиране на Министерството на здравеопазването, касата и след това вече парламента, защото парламента трябва да гласува това нещо, не може да стане това нещо. Хубаво е направил Камен Плочев, когато познавам от 50 години, заедно сме завършили гимназия, че е поставил това въпрос. Не е хубаво, че воля или неволя превръща един чисто финансово-административен въпрос в политически. Той ли го превърна? Еми той пише писмото, той подписва писмото. Ако просто не поиска тази сума, какво не, следва? Значи, просто той трябва да поиска тази сума. Дължим си на Германия, но какво като им дължим? Той трябва... Не е така. И Гърция им дължи. Не е така. Има... Гърция почти не им дължи вече по отношение на здравеопазване. Дължеше и много, да. Значи има споразумение, което разсрочва задълженията, които не са платени повече от 18 месеца. Защото договорното начало е в рамките на 18 месеца да се плати това, което е като задължение. Имаме споразумение и спогодба и има такъв пример. Едно дете му беше отказано лечение в Германия. След контакт с посланника в Берлин, той с външно министерство беше разбрано, че наистина има такова споразумение, приеха детето и го лекуваха. Тоест, нека да не плашим гражданите на България, че ще им бъде отказано такова лечение. Трябва да им звъни всеки път посланник министър, да разчитаме някой да се обади. Да, това е след като вече е разбрано. Имахме една жена, Кристина Христимова, която имаше проблем с комисията за лечение в чужбина със своя съпруг. Сигурно сте чули за нейния случай. Тя ни разказа, че вече в, примерно, Виенската клиника, където е трябвало да се лекува, но не се е лекувал той, не приемат български пациенти и не знаем дали причината е в това, че не се плаща. Без предварително да се плати. Приемат български пациенти, ама трябва да се плати предварително. Еми, значи проблем е същия, да, за който говорим. Недоверие, че ще си платим след това, затова искат преди това. Ами нормално е да има недоверие, когато някой не плаща. Нали, ако вие сте дали на някой на заем и той не ви ги връща, а ви иска още, естествено, че имате недоверие, няма му да дадете. Значи проблем има. Значи проблем не е има и той, той трябва да бъде решен, но пак ви казвам, направени са стъпки по решаване на този проблем. Това са спогодби за разсрочване на задълженията. Това е важно. От тук нататък има ли такава спогодба и изпълнява ли са тя, т.е. това разсрочено плащане на задълженията, тогава не би трябвало да съществува проблем за приемане на пациенти в чужбина, на български граждани в чужбина. Сега, това, че вече е задействана някаква процедура, професор Плочев отива директно в Народното събрание и както вече стана ясно, не минава директно през Министерството на здравеопазването и Министерството на финансите, за да регулира този въпрос, ли е причината този проблем да избухне така, както избухва? Каква е причината, трябва да питате участниците в този не, проблем. Както, моето виждане... Политически е станал въпроса. Моето... Да, той е така. Политически е станал, защото парламента не може да реши въпроса преди да е минало през, казах ви, през Министерски съвет. Тоест, министъра на финансите и министъра на здравеопазването да са дали начина по който ще се осъществи. Парламента може да го гласува, т.е. да го ратифицира предложението. Но то не може да... Парламента не може да го реши. Парламента не борави с бюджета, той гласува бюджета, но не го управлява. Нали? Така че въпросът през парламента не може да се реши. Писмото, доколкото знам, аз е адресирано до председателя на парламента и до председателите на парламентарно представените групи. Просто опитвам да разбера дали проблем е менеджерски или е системен, освен че е станал политически. В случая, за да стане скандал, е менеджерски. Защото за моята практика от 5 години горе-долу в каста, една година като директор и 4 години като член на управителния съвет, нито един път не е писано писмо до председателя на парламента. Тоест, не се пише всеки ден писмо до председателя на парламента, т.е. когато пишеш такова писмо, трябва хубаво да помислиш ефекта от него.
В крайна сметка, министъра на здравеопазването беше представен настоящия господин Ананиев като най-опитният бюджетар, човек, който е участвал в изграждането на 35 държавни бюджета. Жени Начева, заместник министър на здравеопазването и председател на надзорния съвет на касата, според вас изключително много ли са изумени и изненадани от натрупания дълг от 271 милиона и 200 хиляди, от които 207 са просрочени? Или просто е по-лесно да си измиеш ръцете, посочвайки персонален виновник, не спазил механизма на комуникация? Проблема и след Камен Плочев, според мен, ще е отново на стойност 271 милиона и 200 хиляди и в други ден. И да го изритат. Затова не мога да разбера дали останалите институции стоят с идеята да помогнат и да разрешат проблема, или с идеята да намерят отговорник и да го посочат публично. Няма човек, няма проблема, ама 271 милиона се дължат. Значи аз мисля, че бъркаме проблемите и нещата. Проблема е с това, че 207 милиона се дължат в падеж. Това е основното. Да. Това е проблема. Това, което Камен Плочев е направил, пак ви казвам, той сигурно го е направил, защото аз го познавам. Ви казвам, не случайно казвам, че го познавам и съм разговарял с него по този въпрос. Той го е направил с желанието да се помогне, но не е това пътя. Пак ви казвам, може би не обърнахте внимание, проблема от чисто финансово-административен се превръща в политически, което е напълно излишно, защото следва говорилня и никакъв ефект. Ефекта може да бъде само от съгласуване на действията на министъра на финансите, министъра на здравеопазването и управител на касата и намиране такова целево финансиране, разсрочено във времето до края на годината, за да се платят тези 207 милиона, които са в падеж. Ако проблемът е политически наистина, от това, че няма идея, политическа воля, самия Кирил Ананиев каза в началото на февруари, аз трябва и ще ви предложа съвсем нов модел на здравеопазване, защото този катастрофирал 99-та да. Абсолютно неадекватен. Очевидно проблема е май много по-политически, отколкото си представяме. Ема пак смесваме нещата. Тук говорим вече за модела на финансиране. А до сега говорихме за един конкретен въпрос. Да, но нека го говорим, защото премиера непрекъснато повтаря, толкова много пари давам за здраве, всеки път давам все повече. И е така. Само, че не разбираме първо течовете ли трябва да бъдат затворени. Има ли политическа воля за това, защото някакси всички скачат, когато опре до тях. Или просто като се наливат много повече пари, в един момент ще има пари и за здраве. Първо трябва да кажем, че парите за здраве не са много. Отнесени на глава от населението към тези в Европа, ние сме най-ниско. Второ трябва да кажем, в контекста на това, което ви задавате, че каквото и да се налее като пари, те не се изразходват ефективно и оттам ще потънат като вода в пясък. Тоест, първо, както казвате, ви трябва да се запушат дупките, тоест, трябва да се направи така, че менежирането на парите да е на ниво, да се спрат течовете, да се спре плащането за неща, които не са извършени или за неща, които не са показани да се извършват, което е много. Което е много. Това е едно много сериозно перо, за което нищо не се прави. И това, което бих казал, че на първо време би могло да се въведе, ако беше въведено в 2004 година, когато имахме готовност, до сега нещата щяха се оправили, това е копеймент. Тоест съучастието на българските граждани в заплащането на болничната помощ специално. Може да е символично, може да е 5, може да е 10. В една Македония съседна, която не е член на Европейския съюз, тя е 20%. Няма страна от Европейския съюз, изключвам скандинавците, където принципът е друг, там се плаща 40-50% данък и всичко отива от държавата след това. Да няма, няма държава, казах Европейския съюз, която да няма такова доплащане. Какъв е ефекта? Три положителни ефекта. Първо, контролен. Значи, когато трябва да извадиш пари от джоба си директно, защото тези, които са в каста, пак са от джобовете, но не е в момента да бъркаш и да вадиш. Тогава много внимаваш какво ти правят, че искаш второ мнение. И другото, което и шефовете на болниците, които лъжат, за да излъжат, за да те пишат, че са те изследвали или са те лекували, трябва да платят това нещо от джоба си, което за тях не е изгодно. Нали? Първият контролен, вторият възпитателен. Пак във връзка с това, че българина, когато вади пари от джоба си, много внимава, ще помислиш вече как ще живееш този живот и дали няма да е по-здравословно да го живееш, за да не ти се налага да ходиш до доктор. И третото, което е също много положително, дава ниша за развитие на доброволните, вече не са здравноосигурителни, а са застрахователни фондове.
Ето това са три неща. А в края на краищата, понеже беден е българския народ, недвусмислено, за социално слабите, които са знае кои са, има енергийни помощи, по същия начин трябва да има един фонд за здравни помощи. Да. И сега, като има министър, който не е част от системата и изглежда по-независим от всички останали до сега, има ли шанс някои от тези три неща да се случат? Аз мисля, че има голям шанс. Точно за това, защото е независим и не е от съсловието. Много ви благодарим, професор Генчо Начев, с коментар по този скандал, чието развитие и в рамките на днешния ден очакваме да проследим подробности в новините.